На 5 октомври българска правителствена делегация ще отпътува за Украйна, където ще се проведе тържествено честване по повод навършването на 160 години от създаването на Болградската гимназия. Българските държавници, заедно с вицепремиера Валери Симеонов, ще се срещнат с президента на Украйна, пред когото ще поставят наболели въпроси, свързани с проблемите на българската общност в Украйна. В петък ще има среща с Петро Порошенко. Основният проблем, първият, който ще бъде поставен, това е изучаването на български език в Запорожието. Това е тази област, която е между Одеса, на североизток от Одеса, до границата с Руската федерация, с Русия. Там живеят също една така десетки хиляди българи, на доста компактна маса, които българи обаче са лишени от възможността да изучават родния си език. Втората тема ще бъде административната реформа, която украинската държава, украинското правителство провежда в Украина. Тя е свързана с прерайониране на областите в Украина и при това прерайониране е заложено Болград да бъде разделен и неговите административни функции като районен център да бъдат иззети от Измайл. Това не трябва да се случва. Третия въпрос, който ще поставим, това е въпросът свързан с пътищата в цяла Бесарабия. Това е областта, в която живеят българите. Пътищата са в отвратително състояние. Това е факт, което няма как да бъде скрит. Няма защо да заблуждаваме зрителите, че там нещата са наред. Пътищата са такива, каквито в България никога не са били. Аз съм пътувал по тези пътища вече 2 години и мога да ви уверя, че такива ями не съм виждал никъде, включително и на селските пътища. Заради нашето посещение пътя Одеса-Болград буквално в тази нощ се работи и ще бъде готов. Така че надявам се поне това да бъде най-малкия принос още преди нашето идване. Припомняме, че по време на една от визитите си в Украйна, българската делегация, предвождана от вицепремиера Валери Симеонов, в знак на признателност дори получи скъп дар – дървен абаносов бастун, принадлежал на възрожденеца Ботю Петков, баща на безсмъртния български революционер Христо Ботев, пребивавал дълги години в Одеса. Влизайки във властта на Коалиция Обединени патриоти, започнахме да обръщаме повече вниманието, основно ние от НФСБ. Лично на мене беше връчен един исторически символ на българската общност, който те са предавали от поколение на поколение, а именно бастунът на бащата на Христо Ботев, даскал Ботю Петков, който аз занесах и предадах по съответния законов административен начин ред на музея в Калофер, най-голямата българска общност извън територията в границите на България. Това е нашата българска общност в Украина. Тя живее там повече от век, век и половина, близо 2 века. Те обаче не са загубили своята идентичност. Това са българи, които са изселвани на различни етапи по време на турското робство. Те са откърмени още от първите буквално дни на своя съзнателен живот с българските традиции, с българската възрожденска литература. Те познават Вазов, Христо Ботев. После изучават в училище тези български класици, знаят историята на България. Така че в тях има изградено едно родолюбие, което е характерно, ако мога да направя така едно сравнение с новата история на България, някъде примерно от към 30-те години. Един патриотичен дух живее навсякъде, във всяко семейство, във всяко село, във всеки град. И тези хора всъщност на тях трябва да бъде обърнато внимание, подобаващо внимание. Такова внимание не е обръщано никога до сега. На 5 октомври телевизия СКАТ ще проследи визитата на високопоставените български държавници, която ще бъде четвъртата за вице-премиера Валери Симеонов в рамките на последната година.